И какво става, хора? Тук аз съм съвсем сам, няма какво да правя. Хило! Някой чу ли това? Сам аз ли не мога да разбера какво става тук, бе? Кой? Хора, не много ми е интересно какво е това. Така, сега съм до вратата и всеки момент ще влезна. От гаража се чува нещо постоянно. Сега. Тук има духове. Какво ще правя сега? Да влизам ли? Добре, решението ми е окончателно. Влизам! Така, от тук нищо не се вижда. То ми говори вишненски род. What? И кой си бе? Аз ли? Така, тук няма никой, а чувам някакви гласове. Аз чувам някакви гласове. Фак. Нима тук има духове. Чакайте. Взимам си тежката артилерия, преди да съм влезнал. Тежката артилерия у мен. Така. Видяхте ли някаква глава да се поддава? И кашоните се мърдат. Нима в този гараж, верно ли има духове? И сега ще го целя. Хора! Той се мърда! Не мога да го оцеля. Няма да мога. Чакайте! В гърба. Добре, той не усети, тъй като е дух. И... Вие... What? Вие да не ми правите пранкове. Мале, вие ми изкарахте акъл. Абе, хора! Вие... Сериозни ли сте? Вие... Не... Пранкнахте. What the boy? Така. Нурф! Айде, отивай си. И куче. И кучето ли ма пранкна, бе? Еми, благодаря, че гледахте това видео. Да ни кам. Тия гении ме пранкнаха. Дайте лайк. Така, до следващия път. Ти си прав. И ти си прав. От тебе е абоната, от тебе е лайка. Но не ни дал... банката! Да, и от към банката. И долу в коментарите пишете какъв пранк сте правили на вашия приятел или братовчет. Еми,